Здравейте! Добре дошли на днешният ни уютен разговор с Таро. Днес ще разгледаме една тема, която беше предложена в коментар, а именно ще предложи ли брак? Ще предложи ли сериозно обвързване? И така, но всъщност нека да видим конкретно. Ще предложи ли пръстен? Ще предложи ли така както си едно предложение за брак всъщност? Нека да видим. Разбърквам картите. Много бързо излезе енергията. Тук ни излиза женска енергия на студена, прецизна жена. Жена, която не позволява своеволие от страна на мъжа. Която не иска да диктува правилата. Жена, която не се пречупва лесно, не прави компромиси, не отстъпва. Жена, която върви по установени норми, схеми, които сама изгражда. Нека да видим. Имайки предвид това, ако вие сте жена, това се отнася за вас. Ако питате за жена, защото някой мъж може да очаква жена да предложи, или тук да има някакви еднополови взаимоотношения, въпреки че там, както сме замислили темата, няма може би да резонира на 100%, но вие ще кажете. Важното е да се доверявате на собствената интуиция при уютните разговори с Таро. Много пъти съм казвала, това е най-важното. Разбърквам и да видим. Човекът ще предложи ли брак? Ще има ли предложение с пръстен, с всичко, както си му е реда? Значи тук по тези карти мъжът т.е. другия човек е в една енергия да се пече на бавен огън. Да е в мъки, в страдания, постоянно в едно състояние, ума му да не е спокоен, душата му да не е спокойна, да се чуди какво е сбъркал, какво е направил, какво е трябвало да направи, непрестанни мисли, които не му дават мира. На всичко това ще му сложи абсолютния край, защото иначе човекът няма да издържи много дълго. Въобще тази енергия е толкова деструктивна и толкова ужасяваща, че много често хората стигат дори до професионална помощ, като са в тази енергия. Ще се разруши кулата, ще се разрушат всички тези модели. Просто ще реши, че трябва. Това ще бъде като инстинкт за самосъхранение, който се активира, за да може да се сложи край на всичко, каквото е, да се прекъсне, за да може да се тръгне в по-подходяща посока. А именно, човекът ще осъзнае, че има нужда от една кралица на жезлите, една страстна жена, която да бъде интуитивна, една жена, която да бъде действие, която да е пленителна със своето излъчване, със своя чар. Жена, която е много страстна, много огнена, много чувствена, много сексуална. Жена, която действа и която знае как да преласкава, знае как да използва своята женска енергия така, че да пали мъжа. Да го кара буквално да действа. В случая, имайки предвид, че питаме за брак, просто да го накара да предложи. Нека да видим тази жена, вие ли ще бъдете? Този човек, вие ли ще бъдете, който ще провокира? Да, за повечето от вас ще бъдете вие, но трябва да се трансформирате. Трябва да подходите с по-умерени, по-мили, не с... Тук дори имаме един заповеднически тон, всичко се налага. Направи това, плати сметките, напазарувай, вземи онова. Това е една енергия, която стресира мъжа. Все пак, ако говорим за любовни взаимоотношения, тук трябва да е милата комуникация. Жената трябва да бъде в своята си женска енергия, а не в някаква такава професионална, обособена енергия на един пълководец, на един диктатор. Не, трябва да бъде в женска енергия. Да знае как да провокира мъжа, той да иска да прави всички тези неща за нея. Да го провокира, да го опитоми. Но това опитомяване не е с къмшик, а това опитомяване е на базата на това, което дава жената. Ако вие сте с човек, разбира се, който смятате, че не заслужава да му давате своята, ако щете, женска енергия, свое внимание, свои ласки, тогава по-добре не бъдете с него и въобще не питайте дали ще ви предложи или не. Ако очаквате този човек да се промени някакси,
това тук не излиза от картите, че ще се случи. По-скоро картите казват, че вие трябва да се промените. Ако не смятате, че си струва за този човек, просто по-скоро карайте по пътя си. Продължете да намерите за онзи, за когото си струва, или онзи, за когото не трябва да се променяте. Поне не съзнателно и умишлено ще се случи това омекотяване на енергията на кралиците на мечовете, естествено. Защото знаете ли, кралиците на мечовете обикновено е жена, която има развод, която е след развод, след раздяла, затова е студена, затова се е затворила в собствената си енергия. Аз се справям всичко, аз мога всичко. Мога с думи да наредя всеки. А тук да наредя, но и да нараня. А тук не това се иска. Кралицата на жезли, тя много често наранява с думи, но това не се случва умишлено, това не се случва с злост. А това се случва, защото нейната енергия е такава, че тя казва това, което мисли. Няма скрито покрито, няма интригата, има просто едно действие, един ураган, който пали и гори. И тук картите казват, че наистина вие, ако успеете да се промените тук, ако желаете да го направите, да, това ще се случи. Вие ще станете неговата мечта. Мечтаната жена, за която той ще иска да прави абсолютно всичко. Нека да видим още. Разбърквам картите и какво имаме тук. Вие ли ще бъдете... Всъщност не, искам друго да попитам. Този човек вашия човек ли е? Абсолютно. Този човек на енергийно, на духовно ниво, той е вашия човек. Той има, не знам, за някой може да сте сродни души. Да има някаква частичка, която на вас толкова много ви липсва и толкова много искате, че вие го жадувате, вие вървите към него. Той ви притегля толкова силно, все едно ви дърпа с огромно корабно въже и с някаква много голяма сила. И много естествено към него. И това го усещате, но още сте в самото начало, защото енергийно може да си допадате, но тук може да са проблеми свързани с възпитание, с минал опит, с раздразнение или тук въобще с някакви хормони, които бушуват при двамата и не са балансирани, не са нормализирани. И това също може да бъде. Различни може да бъдат причините, но тук това да може да бъде вашия човек, от когото да получавате любов, ласки, нежност, който да ви предлага своята любов и да бъде не просто онази изгора, която искате да имате, а да я имате. Тук няма да се налага да искате, няма да се налага да мечтаете, няма да се налага и да го променяте. Той ще бъде, той е. Но още тук е в началото. Знаете ли, по тази карта вие имате необходимото. Просто трябва да се научите как да го овладеете, за да го използвате. И това се отнася до вас самите. Нека да видим още какво е необходимо за вас, за да се програмирате, за да се кодирате или по-скоро да изчистите това, което ви пречи. Вече за всеки ще бъде различно. Нека да видим какво е необходимо. Добре, тук наистина е тежка енергия. Необходимо е да преодолеете нараняването. Онзи буен вятър, който вилне в вас, във вашето сърце, душа, ум. Този вятър е свързан с някакво нараняване или с опасението, че ще бъдете наранени. Може тук да имате горчив опит с изневяра или с злоупотреба, или с въобще някой, който е всял такъв краен смут у вас, че сега сте станали наистина тази кралица на мечовете, тези вас, които ще резонират, че сте кралицата на мечовете, така както я описах. И това на вас ви тежи.
На вас ви тежи повече, отколкото на другия човек дори. А тук може да имате хармонията. Абсолютно. Вие си мечтаете да бъдете ето тази кралица жезли. Може би вашата изконна енергия е такава, но сега сте влезнали в енергията на кралицата на мечовете и това трябва вие да си го преодолеете. За да може да усетите баланса и хармонията, които са ето тук при четворката на жезлите. Това е една невероятна енергия, в която се чувстваш толкова в хармония с себе си и с всичко това, което си. И с силните, и с слабите си черти. Познаваш ги, разбираш ги, обичаш ги, приемаш ги до такава степен, че и другите го приемат така. Ако тук някои от вас не могат, примерно, да си простят, че са били неглижирали дадени сигнали от нечия страна и за това са били измамени, за това, примерно, ако имаме изневяра, им е било изневерено, тук трябва да си го простите на себе си. Това казват картите. Първо си го простете на себе си и след това ще видите как никой няма да ви обвинява за това и не всеки иска да злоупотреби с вас. Но докато сте в такава враждебна енергия, много често ще се злоупотребява, защото дори да се появи най-правилният човек, то вие го нападате и той просто трябва да се отбранява или да загине. Тук е такава енергия при човека, при когото питате. Той не се чувства, че едно ще загине. Или трябва да изкара меча и той да застане срещу вас, защото няма как. Или да стане и да си тръгне. Тук имаме справедливост. Вие смятате, че това е някаква справедливост. Знаете ли, много често ума влиза в едни капани, че когато е бил наранен човека, когато егото е било наранено, то трябва да се компенсира от някакви други хора. В смисъл, аз съм наранен, затова ще нараня някой друг. Това е популярно при мъжете, но и при жените. Дори бих казала, че е абсолютно клише, че е по-популярно при мъжете, защото е популярно при хората просто. И това трябва да се преодолее. Никой друг не е виновен, че някой е постъпил по някакъв кофти начин. И тук това не е начинът, по който да изравните везните. И както много пъти съм казвала, ние се стремим да не злоупотребяваме с енергията, дори изразена в отношенията с хората и с нашето поведение и да балансираме. Но ние не сме всевиждащи, всезнаещи и прочие. Това е работа на Вселената. Тя го изравнява непрестанно. Не е до секунда, то е до безкрайно малка частица, до такава степен, че ние не можем да си го представим. Тя си върши собствената работа. Нашата работа е колкото можем да останем с чиста съвест. Това е, защото когато ни гризе съвестта, почваме да правим неподходящи неща. Мисля да кажа глупости. И тук това се случва. Този човек не е виновен, ако това е от минали взаимоотношения. За някой може той да ви е наранил. Изяснете си го с него и ако наистина искате да продължите тези взаимоотношения, то трябва да му сложите края на това. Нека да видим този човек иска ли всъщност сега на този етап да продължи взаимоотношенията си с вас. Иска ли да продължи взаимоотношенията си? Двойката на мечовете иска да успокои ума си. Иска да сложи в мир и хармония цялата тази война и враждебност, за да може да събере ума си. И ето вижте, краля на мечовете, както казах, ако вие стоите с един изправен меч пред него като кралица на мечовете, ето го краля на мечовете. И той трябва да изкара своя меч, защото иначе ще бъде погубен. И тук човекът за някой от вас си казва, едва ли не, аз ще излеза и ще вляза в тази битка и ще видим какво ще стане. Или ще победя и ще бъдем заедно, или ще ме убие. Едва ли не е такава енергия. Или ще бъда сразен умъртвен от нейните нападки и това, което прави. Сега това е обща енергия, вие знаете, но това е едно усещане или мисловен конструкт при човека. В момента той просто се отбранява или се бие. Няма как. Няма какво друго да направи. Интересното е, вижте, сега обръщам внимание при тази карта, е много важно. Човекът тук държи меч, но държи и жезъл. Ето е кралицата на жезлите, която държи жезъл. Ето е кралицата на мечовете. Този човек все още е готов.
Ако успеете да постигнете дълготраен мир и спокойствие, да бъдете себе си, да бъдете без война, да даде своята страст, да направи действията, които иска, да се разгори енергията така, че да се постигне хармонията. Готов е. Тук е готов. А дали вие ще успеете, не знам. Нека да попитаме, ще успеете ли да претрансформирате енергията си? Казвам пред, защото смятам, че вече веднъж е била трансформирана. О, прекрасно, прекрасно. Да, ще успеете с любов. А сон чашите и съветът ще успеете да я трансформирате буквално с любов и с емоции. Просто като си позволите да обичате. Или когато получите една безрезервна, пълна любов. Това може да бъде просто в един момент. Може да бъде от домашния любимец, от кученцето на съседа, който да погледнете и да видите как ви се радва толкова искрено и толкова първично и е готов да ви даде тази любов и чувство. Може да бъде тук това да ви се даде от нечие дете, като го срещнете също. Отново една радост, една искреност, която ще си кажете, край, стига толкова, нали, каквото било, искам да усещам това нещо, искам да получавам това нещо, искам да го давам. А знаете ли, когато започнете да го усещате, когато си позволите да го усещате, по естествен път и ще го давате. Не трябва, разбира се, да се разхищава тази енергия. Но вие по тези карти излиза, че имате правилния човек, на който да го дадете. Това беше днешния уютен разговор с Таро. Помислете върху това, което казват картите и моля ви ми пишете дали резонира за вас. Но по-важното е вие да си направите една равносметка и да прецените искате ли го този човек, не го ли искате, готови ли сте да направите компромисите и да се отпуснете и да усещате любов. И да давате и да усещате и да оставите по-враждебната енергия. Да преберете меча. Защо ви е меч в любовта? Може би това е един въпрос, който би бил много ключов. Защо е войната в любовта? Любовта не е война. Не може да е война. Не може в любовта да стоим един срещу друг. А когато обичаш някой, ти не заставаш един срещу друг с него обикновено. Ти заставаш един срещу друг с бизнес партньора, за да говориш с него. Когато обичаш, ти заставаш до човека, за да го чувстваш, за да усещаш емоциите. Излъчването от тялото. Това беше днешният ни уютен разговор. Радвам се, че бяхме отново заедно. Ако остават още въпроси, на които не получавате тук отговор, може да погледнете по-старите видеа в канала и там, доверявайки се на своята интуиция, да вземете своите съвети. Не пропускайте и следващите ни уютни разговори с Таро. От мен до скоро!